В Вила Мелник стартираме нова инициатива за компостиране, в която ще превръщаме всички остатъци от лозарството и винарството в богата на хранителни вещества компост. Здравейте, казвам се Илия Солунов, аз съм агрономът на Вила Мелник. В момента се намираме между така наречените отпадъци от цялата дейност, която извършва Вила Мелник, т.е. отглеждането на грозде и правенето на вино. Това са чепките, които при процеса отделянето, преди да се получи гроздовата мъст, това отзад са лозовите пръчки от миналогодишната резидба. Какво правиме с тях? Тях ще ги компостираме заедно с джибрите, които са останали след направата на виното. Какво ще рече компостиране? Това са всичките тези елементи, които остават от производството, правенето на вино, от самото лозарство, от самото стопанство, така от косенето на нашите треви, поляни и листа. Абсолютно това цялото нещо ще се компостира. Какво ще рече компостиране? Това ще бъде всичко смесено заедно, ще бъде обработено, след това ще бъде вкарано в лозята. Какво целиме по този начин? Чрез тяхното загниване те освобождават естествени микро- и макроелементи. Самата почва по този начин ще бъде обогатена по абсолютно един естествен начин с неща, които от природата и се връщат обратно в нея. Намалянето на употребата на химични торове и използването на така наречения компост и вкарването в лозята ще доведе до по-здрава, по-устойчива почва, която ще гарантира и по-добра реколта. Ето тук виждаме една друга важна част от компоста. Това са джибрите. След ферментацията на виното ние ги изкарваме тук. Те ще бъдат смесени заедно с чепките, лозовите пръчки, които са останали. Те ще бъдат натрошени цялото. А пред вас виждате в процеса изграждането на станцията за компостиране. Тя тук ще бъде в няколко ръкава, които тя постоянно трябва да се умесват, докато се получи желаният ефект, преди да бъдат вкарани в лозята. Това ще бъде машината, с която ще извършваме компостирането, така наречения черен товарач на нашия малък трактор, с която компонентите от самият компост те ще бъдат умешвани. Ето сега тук може да ви покажа прикаченият инвентар за него. Това е косачката, която ще коси, когато затревиме. Това е шредерът, който ще начупва и ще натрошва абсолютно всички видове пръчки, които остават вътре в лозята, с оглед на това, за да може те по-лесно да огният и да бъдат усвоени от почвата. Всичко това означава по-чисто и устойчиво производство на грозда и вино за поколения напред.